Намираме се на кораба Мармон, река Валтава в Прага. Пепа се опитва да улови един огромен шаран в кадър и вече около един час не може да го снима. Долу в каютата Дидо се губи времето с пейки, гледайки видеоклипчета. Ти кой? Пепа ще лови риба с фотоапарат. Бях чувал за фотолов, но за фоторибулов за първи път. Истински рибар с това търпение. Ето шарана ми ще скочи и сплезе се за това. И мислиме да си отворим по една бира. Чао, хубава вечер, аз продължавам да се смея с Пепа.